Късната вечер на 13 ноември в Париж, в един от най-романтичните, красиви и свободни градове на този свят, беше извършено брутално нападение срещу нашият начин на живот. Зверската едновременна атака и свистенето на изстреляните куршуми срещу стадион, ресторант, клуб, концертна зала и улиците на града са един изстрел в сърцето на нашата съвременна цивилизация. Политическата сатира, иронията срещу глупостта и невежеството, хумора и усмивките ще оставим за друг ден. Днес, сега, искаме да се помолим за душите на жертвите. Искаме да изкажем своите съболезнования на близките на загиналите, да покажем своята солидарност към нацията, подарила на света визията за свобода, братство и равенство. Днес, сега, нека трансформираме омразата и гнева към палачите в една целувка към най-обичаните хора около нас, към приятелите в Париж и цяла Франция. Решение какво да правим от тук насетне нека вземем утре. Днес, сега, просто да помълчим.